Здравейте всички, аз съм SkymanBG и днес отново ще играем Trader Life Simulator 2. Дайте се качваме в колата и да отворим магазина, пък след това ще се обяснявам и ще мислим какво ще правим. М да видим и как върви строежа, защото последния път Тъпя сами най-накрая почна да строи. Окей. Okay. Все още не е построено. Не. Не, то ще иска още пари. Глупак с глупак. Нещастник гаден. Как не се спря... Как не се спря с тия пари? Хиляда! Как хиляда мъжки? Аз към хиляда си купах хладилник. Бах ти, Удя! А това сега в момента открихме, че не ми трябва, така че ще го продам на 25% от цената, просто за да взема някакви пари. Просто за да взема някакви пари и да почнем, трябва да купуваме стоки, трябва да купувам рафтове, хладилник на то, гумнар да му дам 1000 долара. Ти, нормално ли е да си такъв мизерник? Гаден кушар изрут. Ммм няма някой си вземе нещо, да няма оплакване. Вече имаме оплакване от чоклет кофе. Чоклет кофе е нещо, което аз не мога да купа, защото нямам хладилник, в който го държа. И няма как да взема хладилник, в който го държа. Докато седа и постоянно дарявам пари, просто е така насами, колко той си иска. Сега обаче, няма да е чоклет кофе, но все пак трябва да купим нещо, така че отивам към магазина. Имам някакви скрити надежди да има пазар, защото ако има пазар това супер много ще ни помогне. И ще мога да се възползваме най-накрая, защото хем от кредит не мога да се възползвам, хем от пазар не успях да се възползвам. Та да видим в момента дали ще нас спаси съдбата. Късмет нямаме, но пък можем да видим какво се продава тук. За цяло плакването ми е само за това кафе, което е найс. Nice. Искам ми се обаче да почвам да отключвам още неща. Искам ми се да почвам да отключвам още неща. Ту на кан са скъпи. М Тука повечето неща са ефтини, не моля да вземем нещо, дето стро трябва повече. Ш Директно си изтупвам всичките пари за това, ти лут ли си? От това ще направим супер много на пари и една мега добра цена. А останалите кинти Може да вземем такова, му да вземем такова. Такова не мога да вземем. Случайно някакъв друг къмплейн. Айс кофи отново. Еми явно се оплакват хората, че нямам хладилник това. Друго кво? Мари водичка оставаме с 8 леа. Изобщо няма си е игра да ги нареждам тия неща отгоре. Държа си ги в мене. И сега ще ги слоем. Надявам се да се продават тия работи, да за колата, тия спрейчетата, защото от тях наистина ще изкараме баякин защото едно струва много пари. Какво остава всичките? Освен това ние ги взехме на доста добро намаление, като цяло 175 долара, като принцип струва 200. Нали се сещате точно кога бих си купил такива? Сега по изключение имахме повече пари. Е, от тука са влиза. Окей, фанахме е, отбивката перфектно. Опа, добре оттам не мога да мина така или иначе май. Но можем да спреме и тука. И да влезем през склада. Дай. А така, да се чува качинг. М -м -м. Така. Това е да се грижиш за кожа, за салона на колата. Така. А, айде, ние един път си спомням, че имахме такива, ама са продали то, ние като не купуваме. Дините гледам, че нито една диня не сме продали все още. Така. Поне ако не е друго, имам място си нареждам стоката, защото то проблем пък изобщо не ми трябва на фона на всичко останало. Но се радвам, поне едно нещо върви. От какво се оплака тоя току-що? Не, че мога му реша проблема, да има, да го имам предвид. Его сладолет! Човек, всичките неща буквално от които се оплакват днес, искат хладилнико е майна. Как да го направя това? Откъде ще ми паднат е така хиляда долара и които и да не ги давам и насами. И за него ми трябват още хиляда просто. Всичките тук те друго не знаят освен дай хиляда долара, дай хиляда долара. Затвори тук, няма да отопляваме целия град. А... <към> да се изпикая. И да видим от тук нататък какво друго трябва да купим. А така е вала. Да си купиш и такова за колата. Хора, отивам си аз. Да купувам плодове и зеленчут, защото няма особен избор в момента какво да купуваме. И ми излиза точно под камерата. Чайте да мръдна, защото тя се замислих, че не виждате. Оп! No electricity, pay the bills. Аре към банката ся. Колко пари ще ме изжмулят, не искам да си представям. Гадни кожудери нещастници. Тамън съм изкарал някой лев. А, 100 долара. Окей, okay, не е толкова зле, ама пак. И интересното е, че нямаме оплаквания толкова много. Просто не влизат хора в магазина, ма те как да влязат? Той ще баня сами копа отвънка, бе, брат. Ще баня сами копа отвънка. Гони ми клиентите, глупака. Така. Окей. Okay. А, в картата трябва, окей. Okay. И сега си платим тока. Окей. Okay. Найс. Nice. Добре сме. Сега оставаме с 195 долара. И мога да се върна все пак да се опитаме да вземем някакви плодове зеленчуци. Защото от там мога да вземем нещо скъпо. Тупа не са продава... Не са продават. Гледайте, аз имам динералти неща. Не са продават. Освен да видим в оплаквания, какво искат хората и в крайна сметка това да вземем. Я да веда. Шампуан, корн, снак и друго не мога. Дайте ще им да ги вземем. Вместо да купуваме плодове зеленчуци да изгниват по рафтовете. Пък да но да почнат да купуват някакви работи най-накрая. Корн снак всякъде има. Кое е това ли? Това е корн снак. Окей, добре. Шампуан. Това е детски шампуан, его шампуан купуваме, друго случайно, мид стек отново, отново хладилник. Коли я да видим това мода от тука. Само, че нямам никаква представа как трябва да изглежда. Тя почта продадахме ли ги предния път? Това е сериал, така, от флейкс, чоклет кукис, бери кукис, на майка ти в гъза кукис. А... Йок. Йок, тук няма такова. Кога друго мозем? да взем? Етия са на добра цена. Сокчета имаме, тия ми свършват, ма не са на толкова добра цена. Едното от тия двете, мисля, че туалетната хартия ми беше свършила, но тя и сега не е на добра цена. Тия са на някакво късо намаление. Това е ляк ма аз такива имам. Дайте да вземеме такова спрейче. И това спрейче. А не, такова май бях купувал, такова май не съм никога. Давай сиренето. Дайте, ще надумкаме парите днеска. Няма за какво ги пазим. Ще надумкаме парите, колкото мога ще купа. И без това само се са чуда какво да правя. А, брашно! Брашно, брашно, брашно! Ем, то е скъпо! Няма да го взема. Макен чиз. Сапун. Mm. Такова не мога да взема. Окей, okay, добре. Оставаме с 2 долара. Найс. Найс. Сами нещастник, Ни нито един лев няма да вземеш от мене. Нито един лев няма да вземеш от мене, запомни го това. Ей, глупак! Купувай, бе! Пумиар гаден. Пумиар гаден. Тук между другото няма да и... Изледи малко ги съберем останалите раути, че да има повече място. Ей така. Цак. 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 И става реорганизация. Вижте. Вижте как отваряме супер много място. Е това тука. Готово. Ще аз съм и гладен и жаден. Да ги е тия бисквити това е много и ми отвори една количка. Така, сега сладката, Ще е много място заемато е. Така, едно, две, три, четири, добре. Mac and cheese. Как го пишат? Паста, ва? Те е само паста, да знаеш. Може го славям до спагетите. А, това е било паста, де търсиха един път. Спомням си, че имаше паста в а, това. В оплакванията. аз съм някакъв такъв, това е спагети, нали? Кое е паста? Ама явно макарони с сирене е паста на някой главата. А, едно. Две. Добре. Така. Цак. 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 Е, тук редях ли някакви подобни на това? Чакай. Е, да видим. Ще моля го пъхна тук. Май ще мога, ле! май ще мога. Така. Окей, okay. добре, и шампуаните трябва да ги наредим някъде, е тук има според мен идеално място за шампуани, просто идеално местенце за шампуани, чакайте да ивна, че почвам вече да се притеснявам, почвам да се притеснявам с тази игра, вземе пак да крашне, така, сега обаче ко правим? А, аз водички съм имал. А, ама това са големи водички. Сега взех малки. Така. Но кеф, как долу е тотално различен скин. Ето към мога ги нареда. А, купи са едно от тия найс. Nice. Те май са по-скъпички, доколкото си помням. М -м така. Окей. Okay. И чиз. Чиза ще го суваме тук до кашкавалица. То шампоан чи дири, там никой предстане, не мога ви кажа. А не, това другото ми е било акшли свършило, не туалетната хартия. Спомням се, че ги слагах едно за друго, ма не помна кое слагах първо и кое второ. А, тия биски обаче вземат много място, мама им стара. А така, идеално. Така. Добре. Добре, бе. Най-си най-големия съм. То е 6 часа. Я да видим. Плеер статус. Е, не съм закъпане, още няма нужда. Имаме продажби, имаме продажби, Май, Събраха се и оплаквания. Ама гледайте, пак джус, месо, э, колко сладоледи и такова. Шоп рейтинг хуй. Че, че си одим направо, шеф е да затвориш вратата, да не пускаш сами да влизаш че краде. Пълен нещастник е то. Дай по пътя преди да отворим, да ви моля някакви закуски да заем от тук. Кво става шеф е? Да, е ми да ти скрем вирш. Давай и банана бред. Е така. Дай ще вземем и кръгли хлебчета, въпреки че имам все още Никога не пречи да вземем още малко и Без това с тия 20 долара куш направя Хладилник няма си купа нича плата на сами с камера с тия 20 долара Тъй че с тях без тях се та Отваряй Отваряй да идват клиенти М -м Така хлябове в момента. Дай ми първо кръглите за да ги наредим тук около другите кръгли хлябове. Така. Едно. Две. Три. Едно. Две. А, ще наредим е тия раути отстрани в момента. Така. И отпред мисля, че можем да напа. Не, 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 не. Нацених го мястото. Просто нацених мястото. Е така, обаче. Така. Цак. А, така. Перфектно. Перфектно. Продаш ли, шефе? Продаш ли? Аре да останеш 3 дена без заплата да мога да оправим магазина, после ще я дигна, обещавам ти. Аре бе. Аре бе. Тя работи си още никой нищо не е купил от тях. Дайте хуем да взимаме Кант Пис, защото и вчера имаше оплаквания за тях и днеска почваме директно. Не сме отворили магазина и вече две оплаквания. Пичо, я заклевам се, не знам какво се случи току-що. Но така, кола не знам пътя ли е крив, пък не го виждам, сигурно е пътя, защото не, нямам друго обяснение тази кола, защо застана по този начин. Всякво търсихме. Е И винаги задължително ще е овер прайзнато. И кремасиране търсим. Ако някой му е как трябва да изглежда това нещо съм му датски благодарен. М Няма тука абсолютно нищо къде да ми прилича на крема сирене. А, предполагаме това не. Не е това, чедър. Чист. Тука ще е. Ето го. Ето го, кара джуса и той е тука. Буквално не можем да ги... Пак, пак, почваме с се какво соплаква. Се Ние от хладилник. Куда да направим. Слуем една кутия за дарения, бате, и да оставят по там пари. Uh, всичките му да мога да, да, си купим нещо. А така, това е мега намалението. Мега оферта. Mm, дай ми такива. Това сега е оверпрайзнато. Ма това също. Така. Олио, нямам келфай, да. А му взем, лад. Му взем така туалетна хартия. Найс! Nice! Окей, okay, добре. Не се оплаквам. Не се оплаквам. А така. И си запазим 67 долара, че да мога, като съберем още малко пари, да отида да взема плодове и зеленчуци. И задължително трябва да останем с малко пари в края на епизода, защото на следващия ден ще трябва да пълним колата. Както виждате, в момента сме на 15% бензин. Ще трябва да зареждаме колата. Така че ще внимавам какво пра. Просто ще внимавам какво пра. М да не вземем да останем с в края на деня и после да не мога си зареда от реколата. Сега обаче ще ги наредя тия работи и ще видим какви плодове и зеленчуци мога да взема. Имаме в момента мега офертата. Е тия пъпеши от 180 на 138 директно ги купувам. Нещо друго по-скъпичко намалено не, насам сам са ефтини работи. Mm. Ето към да вземем круши отново намаление. Аз постоянно купувам Пъпеши и круши човек, защото са на много добри цени. Някакви оплаквания. Не, поне не нещо може да вземем от тук. Дайте да минем през магазина в момента. Няма да спирам да ги нареждам тия работи. Ще минем през магазина, за да видим и от там какво мога да съберем да попълним такова липсващите Infinity Stones и след това направо да нареждам всичко, защото няма смисъл да спирам по 7 пъти да нареждам неща в магазина. Да, ето сега поред на номерата. Е, лук! Сега ще излезе лука, като си тръгнах от плодовете и зеленчуците на мама ви! Значи, четка за зъби, картофен чипс, дженерал дресинг, дайте да ги видим сега. Дженерал дресинг, предполагам трябва да е това салат дресинг, друго няма. Няма нещо, което да се казва General Dressing. Така че купуваме... А, тук пише, его. General пише на това. Картофен чипс, кое е? Патейто чипс, его, патейто чипс. И к'во беше друго? Памперси не можем да вземем. Паста за зъби. Памперсите са скъпи, ние ги проверихме още в началото паста за зъби, тя е скъпа. Нещо друго не изкочи е, ли? Това spicy fries от тук ли трябва да е? От тук е меска хладилник. Аман. <coughs> Аман. Oh, oh, Дайте ще си тръгнем само с тия работи, защото не ви казах, ще ми трябват пари. Останахме с 9% газ. По-добре да си запазим пари, да не изпадаме в а, сериозно проблематични ситуации следващия път. Его, перфектно зареден магазин. Запълнихме дубките от оплакванията. Ринг сериал. Защо не излезе, докато бях в магазина? Защо не излезе, докато бях в магазина? Иначе подредени са ни нещата. Тия тук скъпите работи почват да се купуват. Събираме 300 долара, които ще могат да останат за следващия път. И на другия път, като съберем... Още пари, ще мога най-накрая според мен да си купим хладилник. Според мен следващия епизод ще бъде епизода на хладилника. За сега обаче, вате, не знам. Не знам наистина, какво можем да правим от тук нататък. Защото е така примерно, ако си направя тъмнейла е няма да е лошо. Ма не съм сигурен, не съм сигурен как ще го кръстявам. Дайте аж тракна една снимка на сами принципно. Гаден скамър, букук, нещастник. Натрови ми живота. Пълен мизерник. Не знам какво можем да правим без пари. М -м, кредита не е вариант, защото го изтеглих, похарчил го за глупости и до там. М -м, поне да може с него да оперираме, ама то уй. Кредита преебан, нали, кредитната система. Новата не се връща по етап, но ми се връща на цяло. Демек няма никакъв смисъл да го връщаме. Евентуално може би, ако го върнем да можем да изтеглим повече, ама... Не знам, това не мисля да го пробвам, защото ако събера хиляда имам къде, къде по-важни работи, две да правя с тия пари, отколкото да си погасявам кредита. Но, хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така не забравяйте да палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате фейсбук, страна, да инстаграм, посетите в инстаграм, двата линка са долу в последната задната линка, за този канал ми, мерси и бай бай.